беше започнат като опит да се угоди на една група кресливи жени, които спекулираха с децата си, манипулираха обществото, изкарвайки на пек и на дъжд тези уж болни деца. Супер жалък, пусни сигнала. Ти си супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. Ти си супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. Ти си супер жалък. Ще останем в историята, Роби. Валери Симеонов. Веднага набери за своя шанс. Ела на Netflix и чил. Не ти говоря за романс. Всички мои черти са долни. Имаш нужда, просто call me. Моя номер няма грешка. Как завиждам, че ме срещна. Пусни сигнала. Ако не си заспала, летя към тебе. Имам супер пауър. Ти си супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. Ти си супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. Ти си супер жалък. Нещастен няма. Задъра, къпара, асала, пъласа, аз и ти, вънала, въсъдра, въгъза, бившите са загрявка, имам тайната съставка, веднъж направих кекс, Валери Симеонов. подаде оставка. Пусни сигнала, ако не си заспала, летя към тебе, имам супер пауър. Супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. И си супер жалък, да ти, да ти, да ти, да. Ти си супер жалък. Аз по принцип не харесвам и вафлите, които ни ги давате, но ги ям. Нали разбирате?